Имало едно време една лисица. Тя живеела в голяма гора и работела в много престижна корпорация за горски ресурси и стратегическо събиране на жълъди. Шефът ти бил вълк. Шефът на шефа ти също бил вълк. Човешки ресурси били 3 вълка с различни вратовръзки. Лисицата всяка сутрин ставала, въздишала тежко и тръгвала към офиса. По пътя четяла книги като преодоляване на вътрешните съпротиви на автентичния потенциал, самосаботажът като трансгенерационен феномен и как да активираме архетипа на успялата лисица за 21 дни. Тя посещавала семинари, слушала подкасти, водела дневник, правила визуализации, манифестирала, подреждала кристали, нареждала чакри. Но въпреки това, всяка сутрин се доплаквало, когато виждала сградата на корпорацията. Лисицата решила, че явно проблемът е в нея, че има още някаква съпротива, още някакъв блокаж, още нещо за лекуване. И тогава един ден срещнала мъдра кокошка, което само по себе си било съмнително. Лисицата споделила мъките си с нея. Кокошката я погледала известно време и попитала: ти всъщност искаш ли да работиш това? Лисицата мигнала: как така? Харесва ли ти? Не особено. Добре, а какво искаш? Искам да рисувам. И защо не рисуваш? Защото съм на 35, няма за кога. Кокошката се замислила. После попитала: на колко ще станеш, ако не започнеш? Лисицата мълчала. 36, казала кокошката. После 37, после 42, после 58. Времето така или иначе ще мине. Въпросът не е на колко си. Въпросът е дали когато станеш на 58, ще си лисица, която рисува, или лисица, която още чете книги за съпротивите си пред сградата на корпорацията. Тогава лисицата се усмихнала и нещо в сърцето й трепнало с вдъхновение и надежда. А кокошката откраднала един червей от близката градинка и си тръгнала, защото все пак била кокошка, а не духовен учител.